Хоризонтални линии по лицето и какво означават те? Самите хоризонтални линии по челото са основен показател за мисловните модели на човека, но и основен показател за някои неочаквани, важни събития от неговия живот. И това събитие няма значение дали е добро или лошо, а как го изживяваме всъщност. За онези от вас, които сте под или около 25 годишна възраст, знаете, че хоризонталните линии по челото показват, че имате една силна насоченост, планиране и концентрация в дадена дейност. Но от психосоматична гледна точка в разчитането на лица показва, че сте под силно психическо напрежение за годините си. И нещо наистина важно. Ако хоризонталните линии по челото започват от единия край и завършват на другия край, това е по-добрия вариант, защото показва, че наистина ще можете да вземете урока от това важно събитие и да го приложите напред в живота ви. А за да разберете какви тайни крие вашето лице, можете да ме намерите през сайта ми, който ще видите в биото.